Аз си мисля, че има някакво голямо объркване, като става дума за Марио, защото той най-малко беше само лекар. В смисъл, беше страхотен лекар, беше отличник, беше всички тези неща. Но те пък бяха толкова малка част от същността му, че той беше един завърнал се от дълго пътешествие ренесансов човек, който трудно виждаме сега. Някак си... Сега хората са специалисти или добротворци, или българи, или нещо категорично. Сякаш нямаше нищо категорично в него. Той беше тих радетел на това да живееш в смисъла на всички други. Някак си носеше парчета от много хора в себе си, точно защото имал много малко хора, когато е бил дете. И може би тази интелектуална самота в началото го накара да бъде душата сред останалите. Когато дойде в София и избра да бъде Марио. И той просто замести тази потискаща тишина от миналото с живот, с цвят, с приключения. Той преди всичко беше приключенец. Ами аз всъщност много преди изобщо да стане дума за стипендията и по този начин да си припомня всъщност кой е той, аз се сетих, че когато той загина в планината, аз имам голяма страст към планината заради баща ми, той беше алпинист. И си спомням как с баба ми тогава го обсъждахме, защото така съчетава двете неща, към които проявявам интерес още от дете. Любовта към планината и любовта към медицината. Представям си един много амбициозен, кадрокос млад лекар, който е бил страшно инициативен, страшно е горял във всичко, което прави. Представям си един планинар със сигурност и един наистина много, много бърз доктор, много бързо е помагал на всички, вземал най-правилните решения във всеки един момент. Освен, че винаги се старал да бъде добър лекар, професионална гледна точка, той се старал и да бъде добър човек. Да остави нещо след себе си, да помогне на ощетените, да се грижи за природата. И като цяло всички тези качества в него винаги много са ме вдъхновявали, са ме карали и аз да бъда човек като него, да се грижа за не само за моето личностно щастие, благо и добро, ами за доброто на всички около мен, на всички хора. Ами, точно това тежко минало ме кара да продължавам напред. То ме амбицира да стана наистина много добър и да опровергая тия, които наистина така винаги са ме пренебрегвали, винаги са... нали знаете как гледат по друг начин на сираците, полусираците, поне аз съм забелязал като бях по-малък. Са те подценявали? Да, със сигурност имаше нещо такова. Сега как се чувстваш? Сега си чувствам, че съм на върха. Нали? Да. Има ли още горе по този връх? Със сигурност. Със сигурност трябва да се търсят и да се намират хора, които носят частички от него, за да може да поддържаме духа му жив и да продължаваме делото, което той е започнал. Според теб защо си избрана сред останалите 120 студента? Ами, предполагам, защото нося някаква част от този хъс, който си пожелавам бъдеще да доразвия и да имам в такава големина, в каквато го е имал той. Когато човек се цели към доброто не само на себе си, но и на социума, по този начин той расте, но растат и хората около него. До всеки, до който се е докоснал Марио, той е като инфаркт. Ама хубав. Ама цветен. Вместо некроза, той предизвиква сякаш една дъга. Дъга, в която всичко е възможно. Всеки от доброволците по Атанасовското езеро, доброволците за птичките до хижа Амбарица,
Бог знае колко още на много места е доброволство и аз не знам. Марио никога не може да бъде забравен. И именно тази стипендия, тя не е за да не забравим Марио. Тя е просто за да държим спомена по-цветен. И за да предаваме именно какво беше Марио отвъд това, че беше добър лекар. Да създаваме общност от лекари, които са хора не само в болницата, но отвъд нея. Светът се върти, мили хора, и лошите неща раждат добри. Марио превърна болката си в светлина за другите. А ние превръщаме скръбта в подкрепа за други като Марио. А именно, медици, които въпреки загубата на един или двама родители, постигат отличен успех, грижат се за природата и активно се занимават с доброволчество. Станете и вие част от Предай нататък, като споделите това видео или дарите спрямо вашите възможности. Всеки стипендиант получава по 4000 лева за една учебна година. Ако имате въпроси или предложения, моля, пишете в коментар или на посочения имейл в описанието. Благодарим на всички приятели на Марио, които направиха това видео възможно.